Едно от нещата, които считам, че е изключително важно за затвърждаване на положителния образ на България, е, както споменах, работата на Българския културен институт и Средното образователно училище Христо Ботев, съчетано с усилията на посолството, както и, разбира се, отношенията, които ние поддържаме с съществуващите на територията на Словашката република дружества на етническите българи, които несъмнено играят изключително важна роля за утвърждаване на положителния образ на България. Какъв е образът на българина и България по света и в частност в Словакия? Аз бих могъл да говоря за това как виждам за тези 11 месеца пребиваване в Словакия, образа на българина именно в Словакия. Мога да кажа с открито сърце, че той е положителен. Отношението на словаците към нашата родина е изключително положително и уважително. Останал съм с чувството, че словаците не знаят много за България, както и останалите европейци. Знаете ли, аз не бих могъл съвсем да се съглася с това, което вие казвате, тъй като България винаги е била популярна основно туристическа дестинация за гражданите на Словакия, даже преди разделянето им с Чехия и образуването на новата държава през 1993 година. Словаците изпитват невероятно топли и добри чувства към България и те познават добре българската култура. Разбира се, младото поколение е в малко по-необлагодетелствена позиция, тъй като те не познават толкова добре България. Това се касае по-скоро за старото поколение, но независимо от това, аз съм убеден, че постепенно те също ще започнат да познават България и основно на контекста на нашите отношения, свързани с развитието на туризма, тъй като България е туристическа дестинация и съм убеден, че младите словаци все повече и повече ще се запознават с красотите на нашата държава. А какво бихте могли вие да направите като представител на българската държава, за да стигне образа на България до повече словаци? Това, което едно посолство е длъжно да направи конкретно аз, е да заложи, и това е едно мое дълбоко убеждение, на културната дипломация, тъй като аз считам, че културата това е мост, който е най-силният мост, който може да свърже две нации. И в този контекст, за тези 11 месеца, откакто съм български посланик тук, съм заложил именно на културната дипломация, поредица от изложби, концерти и събития, свързани с разпространението на българската култура. Тук беше организиран тук невероятен концерт на Теодоси Спасов, например. Освен всичко друго, имаме и тук българи, които заемат много сериозни позиции в областта на културния живот, които със своята дейност също допринасят за утвърждаване на положителния образ на страната ни. Само на 10 км от столицата Братислава се намира едно място, което е свято както за словаците, така и за българите. Квартал се води на Братислава Девин, където има един прекрасен паметник на светите Кирил и Методий. И всяка година това вече се е превърнало в една изключително хубава традиция. Посолството организира чествания именно пред паметника на светото дело на братите Кирил и Методий. И по този начин ние със свидетелство на уважение, както към почета, която дава словаците към тяхното дело, така и нашата почет към тяхното свято дело. Как виждате българите и България от Централна Европа? Когато се намирам тук, аз постоянно мислите ми се намират в България и са свързани с България, тъй като корените са ми изключително дълбоки и аз използвам тази възможност да пожелая на България и на моите сънародници да са живи и здрави и да знаят, че винаги и в Словакия, и в Братислава имат един посланик, който на когото могат да разчитат и който ще направи всичко възможно за затвърждаване на положителния образ на нашата държава.